Вие имате ли нещо сега да кажете? Супер. Значи в това видео ще играем на Gun War of VR и скинахме 30 сабскрайбъра! О май гад! Ей! Сега трябва да хитнем 100. In the end of the 2026 year. Айде да се пробваме да направим това, без да почваме кринж видеа, някакви едити, нали сещи. Защо правя това? Да съм честен и аз не знам. Обаче, нека да започнем с видеото, като рестартваме мапа, защото, както виждате, ето там имаше тяло. Окей. Хора, в това видео искам да ви покажа няколко неща. Да кажем като едно много забавно нещо. На вас много ще ви е забавно. Според мене. Обаче не съм много сигурен какво ще ви е забавно на вас, хора. Обаче все пак Джереми той се гличва. Това го намнах някак преди 30 минути, когато се пробвах да филмна същото видео, обаче ранатък джокове и се самоубих. Обаче, както виждате, просто Джереми гличва. Трябва да го застреляте няколко пъти и той цели да бяга, хващате го и той прави ето това, ето там, където в момента прави. Някакво what in the hell, what in the shivery timbers? Какво по дяволите става на Джереми? Ако не искате това да стане на вас, може да се абонирате! Обаче, да сме компletely сериозни, че това видео ще бъде едно от най-забавните ми видеа, според мене, защото Джереми в момента е навсякъде и може да се апелира от някъде. Обаче с другите NPC-та това не работи. В момента просто го държа със себе си и той... Да. Това работи само с бягащия Джереми. Обаче сега ще ви покажа едно много готино нещо. Този в момента ще отива нагоре, защото с този гън. Сега ще ви кажа какво се прави. Сега като това и всичките айтеми. В момента всичките може да залепя, мистер. Тази бомба е много трудно да залепява. Сега всичките айтеми, дето basically са като бомба, се залепяват или правят каквото по дяволите в момента тази бомба прави. Ха-ха! Сега ти си трапна там! Anyways. Още едно нещо, в тази игра може да останеш Спайдермен ли? И не каквото си мислите. Ще умря! Сега ще покажа, че... Сега ще покажа, че Спайдермен се фитва доста добре в тази игра, ако имахме реални Спайдермен сили. И сега ще ви покажа защо. Защото в момента, ако може просто съм Спайдермен с някакъв гън, ще бъде супер забавно, обаче Джереми лата и да guacamole правиш ето там. Джереми, видяхте ли Джереми дето гличва? Anyways. Синце, ние вече знаеме, че може да скатериш като Спайдермен! Какво друго вие трябва да знаете? Вие basically знаете всичко за играта. Окей, хора, може би не съм чак толкова трудно с вас, обаче вие не знаете всичко за играта. Вие не знаехте, че... Може да се убия! Чакайте. Знаете, просто това трябваше готин момент и не стана много готин момент. Трябва да ме някакво... ето го, гранейт. Вие не знаете, че може да се убия!
Виждате ли, в момента си виждам тялото? Окей, няма никаква тя факт, виждате? Ома, разкаря се от мен. Обаче, вие имате проблеми като този. Или като Джереми, където е някъде си. Това видео е спонсорирано by... Обичайно трябваше да кажа спонсора. Само дето аз нямам спонсор. Леко embarrassing сега, леко е awkward. Абонирайте се, моля ви. Shut your bitch ass! Това ще бъде... Окей, върнах се. И какво да ви покажа? Free Burgers! Някой изчисти от тялото, дето беше тук, на кой ми пука, обаче... Free Burgers! Хора, трябва да пробваме нещо. Не знам дали ще проработя, ама трябва да го пробвам просто. Окей, Джереми, както виждате, е почти умрял. Почти умрял. И сега, виждаме тук. Взимам един фри бургер. Хора, факт сега се върна и ме джимскер, и няма да съм спрайзнат. И видиме Джереми един бургер. Какво ще стане? Искаш ли бургерче за тебе, Джереми? Окей, Джереми не иска бургер. Джереми не иска моята хубава оферта за бургер. Джереми, ти ме офенна. Ти мръсен ярен читър. Сега ще те направя на нищо. Хора. Джереми, аз не мисля, Джереми. Джереми, ти мръсен. Не, хора. Окей, чакай, хора. Сега ще спробвам да сейвна Джереми, като вземам това. Захващам за Джереми. Може би не го захващам за Джереми. Джереми, стой си там. Хора, actually! Джереми е в danger! Ще трябва да му помогнем! Джереми, не се гипвай на мене! Не сега, Джереми. Ти мръсен да човек! Джереми, моля те! Джереми! Не! Поне знаем къде ще отива сега! Anyways, хора, това може би ще е видеото, може би ще има част 2, когато измисля какво друго може да правим, освен да торчерваме Джереми. И да, това е... Защото... Чакайте малко. Ти ще влизаш в кошчето отново, защото ти си много досаден. И хора, мисля, че това ще бъде края на видеото. Просто... Аз много не харесвам да правя толкова дълги видеа, дето да не мисля какво да става. Дето не знам какво ще стане. Като да кажем... не знам, ще ви обясня някой друг път. Anyways, чао!